Здравейте! Гледате прогнозата за времето за 4 юни, петък. Област от високо налягане е отворила прозореца на слънчевото време над западноевропейските страни. Активните атмосферни процеси ще се задържат над източна Европа и краткотрайните валежи тук ще бъдат често явление. По-интензивни дъждове ще има в Южна Германия, Чехия, Унгария и Русия. На Балканите по-значителни ще са валежите в западните и централни райони. Слънчево и топло ще е по западното Средиземноморие. Преобладаващите температури на континента ще са от 20 до 25 градуса, в Мадрид до 33. Най-хладно ще е по Скандинавието с температури до 18-20 градуса. У нас преди обед ще има разкъсана облачност, която от запад постепенно ще се увеличава и след обед в западна и северна България ще превалява. Вероятността за валежи е най-малка в югоизточните райони. Максималните температури ще бъдат между 21 и 26 градуса, по Черноморието 24-25. В събота преди обед ще вали в югозападните райони, а след обед дъждовете ще достигнат и до източна България. По-съществени ще са валежите в Рило-Родопската област. В неделя в западните и северни части от страната валежите постепенно ще спират, а по Черноморието ще превалява през целия ден. В понеделник облаците ще намалеят и във вторник ще е слънчево и топло, с температури напомнящи за лятото от 26 до 31 градуса.